Здравейте, днес аз ще водя нашето ново предаване Пробив Богдан. Ще ви покажа няколко трика за оцеляване, когато нямате ток. Както виждате, това е просто слънцето и за жалост нямам ток от толкова време. Това е първият ден, ще видим колко ще оцелея. Утре ще ви покажа няколко трика за оцеляване. Довиждане се сега. Добро утро! Днес ще продължим нашия клип. Както виждате, при мен е изключително тъмно. Още няма ток, а часът е 4:30 сутринта. Изглежда малко, всъщност изглежда доста светло за сутрин, но така е. Излизаме. Здравейте, вече след обяд и ще ви покажа няколко трика за оцеляване. Как да си набавим храна. Ето с това може да си набавите някаква храна, както виждате не е много дълго, но е доста опасно. Ако тръгнем срещу някой, ще се оплаши. За да го направите са ви нужни пръчка горе-долу от върха на средния пръст, от върха на средния пръст до края на вашето рамо, малко изолирбан и щупина жлица. Това е друг моя план, т.е. друг наш план. Моя приятел в момента е в друг град. Топ. Не е кой знае какъв топ, но се слагат пиратки вътре и се почнат животните, за да не идват срещу вас нощем. Ето трикове, за да си набавите храна. Отидете до вашия хладилник и си отваряте. Каквото намерите вътре, взимате. Както виждате, аз съм се запасил добре с храна, но както ще се запасим с вода. Сега ще ви покажа това. Това са нашите трикове за набавяне на вода. Този пръст пред мен се нарича бутилка. Как да си набавите вода с него ли? Много лесно. Пускате чешмата и си наливате. В моя случай е много трудно, защото търсих много дълго това ше. Презапасил съм се много добре с вода, която мисля, че ще ми стигне за около дъкъдния спрат и нея. Малко ще ви покажем как да си направите маска, за да плашите другите хора и да не ви атакуват. Намерете страшна маска. Аз предпочитам ето тази. Купена е от събора в Каравела. Не пропускайте този шанс да отидете там. Сега ще ви покажа оръжието ни. Това определено ще оплаши другите хора, но не казвам да наложите маската и оръжието, защото ще изглеждате ето така. Както и да е. Освен не само, че тази маска е изключително хубава, с нея звучите като Дарт Вейдър и ще плашите хората. Ще ви покажем нашия нов епизод Пробив Богдан 2. Там ще ви покажем какво направите при апокалипсис. Довиждане за сега.